Здравейте, човек, какво става? Беше чист новото видео в канала ми. Вчера, хора, много ви благодаря, че хитнахме 10 абоната. И между това и хора, искам да ударим и 20 абоната. И сега, хора, как виждате, имаме много такива приемати. Между съм сменил скина, защото... Така. Ето, вижте какво имаме. Имаме ето тези много добри бенелти. Така. Също имаме в тези класи. И това нещо от хора ми разпаря скрина. Имам един друг. Те хора сигурно ще им пращат. То си имало водорите, което аз съм имал. Аз съм имал бурбура, но нещо в индекса не го няма. Не знам защо. Голд беше. Голд бурбура. Хора, между другото, брат. Гигадидис. Йоу! Ще го искам, брат. Ще си дам... Ланафон търся, хора, ланафон. Хора, търся ланафон, хора, търся ланафон. Търся ланафон. Че проверим, дали Divine Pumpkinito е ланафон? Да, ланафон е Divine Pumpkinito, ама... Pumpkin спайдерини. Колко хора между го имат Divine Pumpkinito? То е ланафон. Да, One of One знака е тука. Divine Pumpkin спайдеринито е One of One. Хора, One of One е хора. One of One. Divine Pumpkinito е баси One of One, бе. Хора, междуто много търсят това в Divine Pumpkin. Хора, ако имате Divine Pumpkin спайдерини, някой да ми пише в коментарите, някой да ми пише, ще трейднем за той One of One, ще ви дам, значи аз ще ви дам, хора, за One of One аз бих ви дал кетчуро, бих ви дал някакво кетчуро и аз ще ви дам кетчурото ми, ще ви дам много редки неща за това, брат. Ще ви дам... Хора, търся и това. Търся ето това. Папкинито е One of One. Те им пращат, бе. Някой ако има памкини, някой ако има Divine Pumpkin, чайте ме си, майко ми. Ето пак. Бързо, че ми забия реакция, че трейда. Бързо. Да почвам трейдинг, да видим какво ще да за тия неща. И четири бронз е много и къде по-точно имаш редки неща? Май на калкулятор имам. Май вземе... Хора, ако вземат фастекини, всички се сабскрайбнете.
такива хора. Обаче пак се сабскрайбнете, хора, пак. Ударете и тъй сабскрайб бутона, това има стербеност. Майко мила. Моля те, айде ще младна други неща, Дай стикини фатините, брат. Че аз съм имал стикини фатини голд. Да, имал съм. Сега да ви докажа, че съм имал бурбур. В момента май ми вярвате, че съм имал бурбур, а? Буквално бурбурто е супер реал. Просто трейдове, простите трейдове. Ще има да секрет комбинационна и левка. Защо всеки, който му се приближи до базата и левка, те си мисли, че ще му крадат ли, брат? Кой ще му краде? Никой няма му краде, брат. В тези плат не му се краде. Така, хора, това е видеото от мен. Тъй, че аре, чао, абонирайте се с... окей, чай, няма да спираме май. Още май няма да спираме видеото, чат. Аре кечуро за моето, аре той кечуро за моето кечуро, аре той кечуро за моето кечуро. Аре той кечуро за моето кечуро, аре той кечуро за моето кечуро. Еми добре. Така, хора, абонирайте се с камбанката, за да не пропускате никакви да не изпуснете нито едно видео. Добре, Росен да видим какво ще ми предложи. Аре. Лов Корнис! Той фри ли ме го дава? Защото... не. Ще му дам... Фри! Йоу! W Росен in the chat. W Росен. Аре! Subscribe се. Subscribe everyone, subscribe. W Росен. W Росен. Всички се сабскрайбнете с камбанката. W Росен, брат. Хора, сабскрайбнете се с камбанката, за да не пропускате нито едно друго мое видео. Така че, айде, чао.